Здравейте, приятели, аз съм Беги със Спит Кибер. Днес ще играем Brawl Stars с Виктория Пенчева и GamerBG. Само трябва да кикнем. Опа, тук имам нещо в инбокс. Да, това го знам. Така, хора, то са, знаете ли как се киквало? Примерно този не е играл 3 дена. Че има в профила? Кик. Кик. Сега казвам на геймера. Да, ето го. Никито влезе. Да. Ето, Ники Про. Хай. Ето ги, бе, хора, ще играем с тях. Я да видим. Окей. Аз ще играя обаче с Бу. Райди, почваме. Айде, снимаме, хора. Абонирайте се, лайкнете и да. О, добре, добра карта избрах. Добре, нацепихме ги малко. Окей. Мисля, че ще можем да вкараме или... Браво, бе! Изпипера много добре доджва нещата. Не, нямаше как, хора. Нямаше как. Това беше невъзможно. Нула! Как е, човек? What the fuck? Окей. Тук имаме новини. Махаме ги. Ние сме тук танковичи. После моя игра и с гриф. Те са ботки, 100% или не са 100% ботки. Ей, тапата Роса, човек. Минаваме от другия фланг. Е, бати, нечестно. Влязох, окей. Окей, okay, мислих, че ще взема топката. Не я взех. Окей, okay, вече доста от моите абонати са в клана. Те, които не познавам, ще ги кихвам и които не са 3D на онлайн, примерно. О, не! Окей, okay, няма нищо. Е,
Е, това не е честно. Ай, Спайпер! Окей. Е, това не е честно. Мисля, че ще загубим, но нищо. Окей, няма проблем. One moment. Offline. Нека видим. Не, не си. Не, не си. Нека видим в роулерите ти. Не теме. Клик. Кликнете ме. А. А, тя отиде от другия си по-голям акаунт, окей. Става. Оф, братле. Мале, то Барли, братле, отвратителен. Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Той е... Окей, той е в ботка вече, той е ботка. И наша Айс Пайпер ли е ботка в момента? Не, окей. Ма техния приму е ботка със сигурност. Окей, то ще го убия. Няма проблеми, живи сме, живи сме, живи сме, живи сме, живи сме, живи сме или не сме живи. Примото вече не е ботка, със сигурност. Ей, как ме хванаха? Е, как ме уби човек? Не! Окей. Okay. Кой ме гледа Ивчо сигурно? Защото аз му казах да играем след половин час на StumbleGuys или на... Ще видим дали ме гледа той.
Пази, пази, пази. Не! Братле! Обещал съм му да играем, така че ще играем. Изи бе, братле, аз съм мастър на мастирската, брат. Не пне, Ивчо. Не. Да, може Гейл. Или Биби, който искаш. Аз съм с Роса. Имам квест. Десетки 20 трябва с пироми. Айде, easy win, бе, братле. Easy win му викам, бе, братле. Не! Дай, вкарай си като хората. Като хората. О, не. О, но. Айде, дайте. Поминах си квест. Окей, после ще напишат, който не играе 3D на бан. Вече знаем как се киква, хора. Ако искате туториал как се киква, ще направя. Ма кой нагледа по дяволите? Ники! А така. Фък ди шил, бро. Вече ни убиха. Дай! Дай, можеш, моето момче. Дай! Айде! Лека ботки! Не, фък ди шил, бро. Не! Охо, ние ще ги съсипим. Аха, добре, че си претакаха шанс. Дай, Ники, Бики, Дики, Рики, Дики, Дона.
Браво, бе! Фак ди шил, бро. Мале, тази игра, човече. Колко е долна! Колко е долна тая игра! Мале! Ще се съкачай сега, ако ни вкарат. What the fuck, бро? Йо, няма мене, бе! А, така. Дайте, а, така. Не бе, братле. Абе, аре, стига с тази тъпа игра, човек. Тя е много нечестна. И как ма дръпна, бе, брат? Да бе, братле, естествено. Е, бате, ние сме сакати. Роса не става. Не, Роса не се играе тук. Играй с... Ники Проем. Ендскрин. Охо, да, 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 да. Дай, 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 дай. И сега ги прибиваме. И съм готов, ами не знам дали си готов, но си... Take it with my account! My account! О, но, но, но! Найде, заминаме. Кой ни гледа по дяволите? Тази грония пинтак. Не! Но! Мале, изтръпнах, човек. Изтръпнах. Изтръпнах. Не! Ого, убил го. Аз умрях, давайте, вие сте, вие сте. Напъвайте ги техната кожа. Айде в него и кожа, бе. Много сме добри, бе. Много сме добри, бе. Си на добри, бе, братле. Ой, он е мейтмейт. Знаех си. Колко е проба, брат. Е много голямо проба. Направо. Техна такова, как ми претракаха ултимейта, братле. Ей, шигит. Не. I can't just your name. Айде, умрей ми, братле. Умрей ми. Мамка му! Трябва само с бул, човек. А, да, джин. Сам, охо, о, да, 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 да. Дай, дай, дай.
Е, сега, аз нямам митик, имам спраут, но той не действа. Не действа, да. Но действа, но играем, да. Мали, той се опита на Господ то да се направи човек. Ей, не успях да им щупя това. Защо го използвам, дори не знам, но... Живи здраве, кво набра. Човек, някакъв рандъм просто ме е намерил и ме гледа. Не е Ивчо 100 Pro, ама кой може да е дори? Това беше по-доброто решение, мисля. Сега те ни напъват, Бартле, много тежко. You try, you buy. Окей. Окей, защо спаме на мастия, човек? Така не се играе. Спамиш на мастия. Оф, да, сори, хора. Добре, бе, защо не мога побеждаваме? Аре, дай, Ники... Ники Pro M. Gun 356 Air Pro M. God damn, бра. Някой има Евето, братле. Някой има Еве. Иви. Евето. Значи вече не мога гледа Ивчо, това ми е ясно. Не! Чирил е гостни ясел! Той бълхите го задействат на бото! О, това е много гадно. Евето ще умре. Това не сте го видели. Това не сте го видели. Окей. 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 Господи. Най-последна игра. А, в пак е този лад момент. Окей. One момент, една. Един момент. Един момент в мозъка ми падна. Падна.
искам с теб се живота и стана. И ме стъннаха, защото съм за забрана. Как му набих 924 демидж с този ултимейт, не знам, защото сигурно съм го докоснал два пъти, три пъти. Хил-хил. Не, не тоя хил, другия. Абе, не бе, не, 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 дей, не дей, не дей, не дей, не дей, не дей. Браво, бе! Окей, okay, напълних още един ултимейт, мисля. Мале, как ще ги ачивират, мале, мале, замина. God damn. Окей. Дай, трикшот! Ебат, куча, брат. Аз трябва... Айде, чао, приятели. Беше ми приятно. И да, от мен чао, чао.